Тази продукция се финансира от Европейския земеделски фонд за развитие на селските райони по процедура 19.2, прилагане на операции в рамките на стратегии, заводено от общностите местно развитие от мярка 1-4.1, инвестиции в земеделски стопанства на Миклон. Представление в България Грамофон. Тази вечер е дан към големия учител-патриот, първият български актьор и режисьор Кръстю Стоянов Пишурка. Ти, повече от две десетилетия е с ломските самодейци. Почитателите на театъра помнят нейната първа постановка на Срещен вятър, сезон 1971-72 година. Веселите уензорки, покана от Париж, миниатюри на Чехов, ревизор, многостреда на Геновева. За града, чрез музея, тя направи огромно по своето възрожденско дело дарение. 436 тома книги с автографи на забележителни имена, актьори, режисьори, писатели, интелектуалци от България и чужбина. Освен това, в нейното дарение са икони, афиши и сценографии, снимки, посуда от втората половина на 19 век. Нейният подтик е създаването в Лом на музей на театралното дело. Госпожа Радити сложи началото. Ние, градската управа, музеят и ломчани, трябва да тръгнем по този път, като наш дълг. И този дълг, но отменен от сега, трябва да бъде възстановяване родната къща на Кръстю Пишурката, където е законното и единствено свято място за музей на театъра. Госпожа Радити направи дарението с любов и всеотдайност. Нека ние, родените тук, да поемем нейното начало. Госпожа Радити, ние и ломчани ви благодарим. Мерси. Да чуят и самата Леонтина Радити. Аз много се вълнувам и не умея много да приказвам. Всъщност Мими каза какво ме подтиква действително в този град.
да дарувам всичко това, което, от което съм се интересувала като театър и всичко това, което съм събрала в моя живот. Това е една част. Другата част е при тях в музея, в къщи и в София. Има още неща. Дай Боже да доживея да реставрирате къщата на Кръстю Пишурка. Интериора там трябва да е, тъй като доколкото знам няма запазени неща лично от него. В интериора ще е необходимо да има от неговото време някои неща, които аз съм събирала. Става дума за медни оръжия, за медни съдове, които предадох, за две още по-старинни икони, мисля, че по това време и така нататък. Не искам да смятате това честно от моя страна като едно дълбоко уважение към хората, които живеят в град, създал първия български театър. Твърде често и до ден днешен, от 20 и кусор години, ми задават въпрос: ломчанка ли си, защо в Лом, защо без пари, защо на народен будител ли се правиш? Въобще озадачени хората, защо всичко това? Аз го смятам за свой дълг, за тук съм по любов. Искам да ви кажа, аз съм... Много неприятности съм имала за това, но аз съм един освободен човек и моята свобода е била ограничавана в професионалните театри. И ако аз съм имала свобода да търся и да правя някои неща, така както аз ги разбирам като театър, това е било Лом. За това съм... Казах още в началото, че не умея много да говоря. И за да се запозная с онези, които не ме познават, и за да отговоря до край на въпроса защо това така, а друго иначе, аз ще се позова, всеки човек има своя религия, моята религия е театъра, всеки човек има своя библия, молитвеник, моя библия и молитвеник е една пиеса от френския класик Едмон Ростан, Сирано де Бержерак. Ще ми позволите да прочета един монолог, с който не се разделям през целия си съзнателен живот. Какво да сторя аз? Да имам покровител, за него да се хвана, за да пълзя нагоре подобно на брашляна, по чуждото стъбло да пъпля прилепен на место с тия сили, които имам в мен. О, не, благодаря! За големец надут да пиша гръмки оди, да се превръщам в шут, усмивка благосклонна за моето творение, от някакъв министър да чакам с нетърпение. О, не, благодаря! Да лазя по корем, съвсем като животно и унизен съвсем, мазоли да израснат по моите колене, от многото поклони, от дългото пълзене, в гърба ми да изчезне и помен от гръбнак, защото съм се свивал пред силния простак. За няколко монети и за успехи леки, като бездушна вежда ме подхвърля всеки. О, не, благодаря! Да мигам и да лазя, животецът да носа с лазя не запазя, да дращя сладки рими и мадригали слаби, та за велик да мина пред няколкото баби. О, не, благодаря! Да плащам, може би, луксозните издания на моите творби, или пък знаменосец да стана на уния, които слабо пишат, но талантливо пият. О, не, благодаря! Или с един сонет съмнително да блесна като голям поет, талантът ми да граби, когато който свари, смирен да се подмазвам на всички вестникари, дано благоволят да пуснат някой ден ласкателна бележка за някой стих от мен. О, не, благодаря! Да мисля, да въздишам, наприем ли да ида, поема ли да пиша, или кой нов сановник в любов да уверя, така ли да направя? О, не, благодаря! Аз бих желал да пея, усмихнат, замечтан, да бъда сам свободен, от нищо не скован, свой собствен повелител за зло и за добро, ту шпагата да грабвам, ту своето перо, да пиша и така невзрян към суетата,
високо да летя дори и на луната и ред да не напиша на заем взет такъв, в който да няма мое страдание и кръв, да мога да си кажа, щастлив се чувствай ти. Плодът, цветът, листата, о всичко зрей, цъфти, от тебе посадено, каквото ти съдиш, на никому за него ти нищо не дължиш. Ти много на високо не стигна, но не стана висок с чужда помощ, подобно на брашляна. Не си ли по-огромна и дъб не си голям, но колкото си стигнал, ти стигнал си го сам. Любчо, тук ли е? Тук е, да. Така. Винаги в своята работа съм се старала да има онаследяване. А това във вашия град за унаследяване, какво да говорим? Вие унаследявате, но зависи какво унаследявате. Преди, не знам колко години, преди да се развелим за известно време, ние имахме на сцената байка си, който беше на 70 години, Леля Фина, която не знам на колко години беше, и Любчо, който беше на 3 години и половина, 4. Това ни изнесохме на сцената и това унаследяване вървеше. След той какво е ставало, не знам, но аз искам това да се знае в този град. Вие сте задължени да пращате децата си в това читалище. И те да унаследяват нас, а това значи нашата нравственост, нашия морал. Сега ще ми позволите на Любчо да поднеса своя молитвеник с финала на пиесата. Любчо, чуй! Множество познати ме викат отдалече, Сократ и Галилей по мен тъгуват вече, и ни някога, когато мен няма да ме има, при Господ Бог, когато ще трябва да замина, ти знай, че съм завързан за него, за лъчът на някоя звездица. Аз знам, ще ме качат там горе и ще виждам, че си и ти сражаваш. Ти, силен, непреклонен, неопетнен и чист, а не гол охлюв, жалък, треперещ като лист. Нали ме ти разбра? На шапките ни смешни, развените пера. Благодаря ви още веднъж за всичко. Благодарим ви за вашето сърце, госпожа Ангелите. Много ви моля, след като разгледате изложбата, желаем всички да отидем при паметника на Кръстю Пишурка. Музеят благодаря на всички, които са тук тази вечер. Благодаря. Thank you.
Уважаеми гости, уважаеми съграждани, днес ние честваме 135 годишната от първото театрално представление, играно на наша сцена. Светъл празник, който вълнува сърцата на цялата наша общественост. От върха на тази славна годишнина, ние отдаваме дан на почет към онези българи, които сложиха началото на театралното дело в България. Отдаваме дан на признателност към онези читалищни дейци, които апостолски отдаваха и отдават част от себе си за сътворяване духовната мощ на нашата родина. Прекланяме се пред паметта, всеотайния труд и талант на поколение театрални деци, творили на сцената, където лумна огъня на първия български театър. Особено сме радостни, щастливи, че сред нас са уважаваните Петър Николов, Борислав Първанов, Пина Гайтанска, Кръсто Дамянов и много други. А на таланта и всеотдайността на средното и по-младо поколение театрални деци ще имаме възможността и удоволствието да се радваме днешния спектакъл. Особено ми е приятно да обявя, че днес на тържеството присъства доцент Севелина Георова, преподавател в Националната академия за театрално и филмово изкуство Кръсто Сарафов. Има думата за слово доцент Севелина Георова. Защото живеем във време, когато театърът е едва ли не последната грижа на хората, а сътресението на държавния бюджет не ни обещават в близките години някаква надежна материална подкрепа на театралното дело, както впрочем и на цялата ни култура. И в такива трудни времена, какво остава на хората, за които театъра не е само професия, а увлечение, страст, съдба? Те трябва да разчитат на онази част от публиката, за която наистина той е бил и си остава вътрешна потребност. Така нужна, както необходимостта да се нахраним или да имаме покрив над главите си. Защото какво ни обещават реномирани международни наши експерти? Те казват, че кризата в икономиката все някак ще се изживее. Значи, от сега е време да мислим да не се задълбочава кризата на духа. За мен е било винаги особено приятно да седя сред ломската публика, когато тук гостуват театрални състави или се изнасят представления на местния театър. Макар това да ми се е случвало рядко, винаги ме е съпровождало радостното чувство, че в този град, където по силата на един от многото парадокси, сред които живеем, няма професионални културни институти, има потребност от култура и здрави културни предават от поколение на поколение. Това преди всичко ние дължим на ломското читалище постоянство. Това не загадващо огнище на културата на този град, чието лъчение има последствие върху цялостния културен живот на нашата страна. Именно да отбележим тези традиции, сме се събрали тази вечер. И празникът, който ни очаква, е подготвен по най-добрия начин. Една българска пиеса, написана в народностните приказни традиции от съвременен писател Никола Русев, постановка на режисьорката Леонтина Агити. Как писар Тричко не се ожени за момак и за Китка на Китена. Желанието на ръководството на читалището, на постановъчни екипи на изпълнителите бе с премиерата да се отбележи 135-та годишнина от основаването на това читалище. Едно от най-ранните, първото читалище у нас, в което през същата година се е състояло и театрално представление на Велизари, документирано на 12 декември същата година. Знае се също, че преди това се е състояло представление на многострадална Геновева, тази немска мелодрама, която нашите прадеди са виждали олицетворение на мъките и страданията на Отечеството и неговия зов за свобода от поробителя. И двете постановки са били дело на изтъкнатия български възрожденец, педагог и писател, големия театрал на възраждането Кръсто Пишурка. По презумпция се приемаше, че представлението на многострадална Геновева също било станало през 1856 година. Но ето, че именно в Ломското читалище при подготовката на тази годишнина бе открита и прочетена внимателно
внимателно история на българската литература от видния възрожденски етнограф и учен Димитър Маринов. И там, на страница 207, авторът твърди, че Ломското читалище е създадено през 1852 година и още същата година е било дадено представлението на многострадалния новел. Гумнишките костюми, пише той, са били направени по формата на образецът според дрехите на маджарските доброволци, които след поражението им по това време бяха избегани на турска територия. Това съобщение, изложено така спокойно и аргументирано от автора, когато ние ще изнасяме в национален мащаб научните заслуги към българската култура, променя изцяло недоброението не само на Ломското читалище, а рождената дата на българския театър. Ако то внимателно се проучи, ако се потвърди от други данни, то до година ние бихме могли напълно спокойно да отбележим 140-та годишнина на читалище Постоянство, а българския национален театър да порасне изведнъж за 4 години. Но тази вечер са наши важни други. В средата на миналия век, когато политическата среда на годината е било още далече, като има мощни ефекти, като създаването на народно читалище в Лом и разгръщането в него на широка просветителска програма, създаването на театър са вече свидетели на националното възраждане. На театъра се гледа не като на забавление или наивно, празно развлечение, а като на школа за възрастните, трибуна за нравствено възпитание, средище на най-напредничави обществени идеи. Макар още в пелени, примитивна и наивна форма, театърът постига широки обществени цели. Малката импровизирана сценка с шарените черги вместо завеси и с въздухащите газеничета предвижда и предвкусва националната свобода, така могъщо и страстно, както това не би направил съвременният най-силен театрален прожектор. Защото театъра има своя мярка за нещата. Той се измерва по последствията човешкото сърце, по чистотата и безкористието на помислите, по величието на целите. Колко разкошни и съвършени от техническа гледна точка съвременни шоу-програми ни оставят съвършено безразлични и ни създават чувството, че напразно сме си изгубили времето, докато други спектакли на хора дразновени и търсещи, макар скромни, макар заместващи с въображение някои необходимости, ни карат дълго да се връщаме към тях с мисълта си и озаряват по нов начин нашия живот. Мисля си, че маята на този здрав народен хляб, театрален хляб е толкова силна, че морите ще отшумят, а българският театрален вкус към смисленото и съдържателното, към истински стойностното, истински прекрасното ще оцелее и ще се развива. Подражателството никога не е давало надежни кълнове, макар уроците на криворазбраната цивилизация понякога да се запазят. Годината на раждането на Ломското читалище се свързва с годината на раждането на българския театър във време, когато България още не е България и дори Дяконът Левски я нарича българско. И това се дължи на една рядко елегирана личност, истински енциклопедична за времето си, която още стои в сянката на забравата, личността на Кръстю Пишурка, човек с рядка култура, с владеене на 5 чужди езика, реформатор по образователното ни дело, където въвежда в обучението българска граматика, всеобщи истории, френски език, певец, музикант, поет, прозаик и драмописец, гонен, преследван и страдал за своето родолюбие, за страстната си любов към българското просвещение, разбирано в най-широките му измерения. Тези дни чух по радиото, че в България театрали организирали клуб на американския драматург Сам Шепард. Разбира се, добре е да знаем кой е Сам Шепард, макар България до сега да си играни две негови пиеси. Добре е да сме в течение на европейските и световни театрални тенденции, но трябва много трайно да помним, че нашия уникален път минава през изучаването, познаването и обичането на театралната традиция и на българското, народното. Нашите предци, първите български театрали,
добре са знаели, че до великите класици си Шилер, Гогол или Молиер, които са превеждали и играли в Ломското читалище, непременно трябва да си играят пиесите на Добри Войников, на Васил Брумев, на Иван Вазов, на Антон Страшимиров, на Пейо Яворов или Петко Тодоров и Стеле Костов. Без тях един национален театър не може да израсне така, че да играе световната драматургия. В материалите на историята на Ломското читалище прочетох, че са играни Руи Блас и Ернани на Виктор Юго, Разбойници и коварство и любов на Шилер, а до тях Михалаки Чурбаджи и Хъшове на патриарха на българската литература Иван Вазов, когато никакви модни течения не можаха да зачеркнат и да разлъчат от българския национален дух. Не бих искала да ви изреждам тези факти, които вие добре знаете от периодичните чествания на вашето читалище. Искам просто да взема повод от неговата, както казах вече, под съмнение кръгла годишнина, за да помислим на глас за съдбата на театралното дело, което именно от тук е започнало и от тогава са се търкунали 135 или 139 години. Но на една цялостна линия в културното дело на това читалище не мога да не отдам нужното внимание на музикалната култура на град Лом, започнала от 1891 година, организирана от учителите по музика в педагогическото училище. Тя не прекъсва през годините и десетилетията, за да се издигне до истинско професионално присъствие, зрялост, майсторство и сценичен блясък. Музикални дружества със свои хорове, подготовка и изнасяне на опери и оперети, подготовка на детски оперети в основните училища, детска духова музика, а ломската оперета е едно постоянно и силно присъствие в музикалния живот и на града, винаги блестящо представяща се на фестивали и празници. Наистина, с упоритост през годините, културната дейност на читалището се разширява и обема все повече клонове от прекрасния свят на изкуството. И в тази вечер ние сме изправени пред радостта от една годишнина, която кой знае, може и да не е точна. Но съвсем точно е, че се отбелязва с българска пиеса, с любов към националната традиция, с преодоляване на големите трудности да се прави изкуство днес, условията на нашия живот. Като поздравявам творците на представлението и техния режисьор, моята колежка и дългогодишна дружка Леонтина Арини, аз си казвам, че сега, когато е толкова привлекателно да се играят дълго неиграните чужди пиеси, да се правят клубове на имена, които за първи път чуваме, да се заемеш да правиш българска пиеса, наверно се изисква възрожденски ентусиазъм на Кръстю Пишурката и неговите неизчерпаеми нравствени сили за съпротива. В този смисъл аз намирам слиянието на великото минало с днешния труден ден и с днешната театрална премиера. На добър час! Приятни мигове и настроение с тяхното изкуство. Кина, да държи най-много от привикането. Прекусила четири. Що в тази склада потегне топана, она паси му маседи. Много пробира. Това четири че ми аз. Кина, бода и работиш. Пробира. Я нямам нищо против. Арно! Ама ако е кадаме така още некое време, кьора ме останеме до тази. А, що че стрижеме за буна и прочие? Че оголеме за едното чудо. Да, почвам. Епа, почвай. Ода! Ода! От ниското и високото, от равното и върлото! Наредено ми е да съобщим, да окнем, дека царска щерка кита со скитка на китена, сака да се жени! А треба да си избере момче, от едно женето става со смъшка езка! Да се яви и да се представи! Да оптим ли дека трябва да е от 16 до 60? Ще ради тя! Търкия! Царо, че го цуне, па че се просълзи! И че се просълзи, и че му даде половина царство! И две торби златни пари!
никакви, ама... Те, язи си, моята свърших, сега ти си. Не може! Рехи! Сега ще позвеждате, повече ще ви пушти. А къде дават така един по един бе, а?
това да не е нужник. Аха! Ясно си, спокоен! Не мога ли пусти човеко? Тогава, бе! Абе, цици! А тия не знаят, дека я съм Зергенова още преди. Право да ми покара, бре! Ей, можем го, бре! Па нали още като улезне вътре, като ме види, че извика Леле Фокстрот! И готово, бе! Фокстрот ще ти гледа на кой може. Стиготворение ще ти гледа на кой може. Оти она е умна и фудул. Ти по дека знаеш, че е умна. Абе, сека, бе, така нали сакам да речем сека, мама дека разбира от стиготворение е умна. А гледай сега как е клевет, мене па, хич не ми е, умна ли е или не. Я се потревожим като... Как така, например, изглежда, а, чичи, да? Изглежда, не изглежда, нали? Хич не била неблива. Маша! Ясно било момето и хришимо. Е, само от време на време, така като е пане шаклето, е зинето лапе. Ама, не е много опасно, както и да слуховете. Нека сяпаме! О, страна кръвка за сяпаме! Я ще ви дадем да го лапе на лично место. Ей тук на ягра. После ще излезе на чаршията и всеки ще ми прави пъти, ще ми кине капа от глава. И ще ми шушука. Ей, това е от църкиня лапан. Ама не как да е, а любовна! Поред както излезе, то вече трябва да го пъдим, а? Айде, бе! Айде, бе! Па, само че осъкадвай стъркията, бе! Па дали като зиният не сръбва и веднага чуваш сърбе! Аха! Да, погледиш ли сакаш? А? Айде ти, друг на шосето! Айде, нема, па! Нечин просто ти опроста! А стихотворението, забравихте ли го, бе, а? Забравихте ли стихотворението? Още щом зини ячи го речем, и що че стане? Че се облегне с усръкане на табуза и че замежи обечта. Бе лъжи така! Стихотворение написал! Бе лъжи, бе! Що рече той тук? А това що е, бе, а? Само като го почне ми, иначе пристъпи ей така. Па че застане до мен и крича окне на съслушание. О, не! Моля идеал! И я, че се присегнем и че се фанеме срамежливо ръка за ръка, а царо, че се просълзи и че ни цуне и че рече ките, Штерко! Те това е! Зарад бани старините с твоя любовен избор! Па той е талант и се освежда, сме го тражили, немаше да го дайте ме мари! Оти, що е стиготворението? Изкуство! Оно възвишава и е много по-ценно от всекакви армагани и фокстроти и ни прилега най-повече от всичкото глупавато. Оти, оно е виш душевен материал. И като се събере цялото царство човечество, пани ми питар, като викне да обяви, я да ми го речеш тука на съослушание, я че го речем с пълна сила. Леле, като викне това ми питарско човечество, брос! Пани ми питар, като викне да обяви, не! Аз няма да го дадем половината царство, аз ще му дадем цялото царство и от сега нататъка он ще е върлен господар. А па църкината, като се засили, засили, па като рипне, да упрегат към кита, и аз рибици са на хвата. Да, ама я значи го рипам! Кога прекрасаме? Миски ли не? Църкината ли я? Черноки ли? И аз помислим да прегърташе моята. Ама не налитам веднага да го млъскам умър то човек. Оти оно стават некои грешки. Бъде ли живото с них? Що е това, бе, а? А, добър, а? Не, бе, Махмуди. О, сега ще ми го продаде стихотворението за некоя друга Махмудия. Па аз като станем цар, ще си го направим езиди. Брей, а не са ми този човек, бе. На, реших, правим го езиди. Айде, честито! А-а, по никой начин. Ама не бързай, бе, оти бързаш. Помисли малко става, чудно да бе. Поно така и така, че изберем на някъде. Оти да ги губиш Махмудите. Па да си везири е по-арно, бе, будало. Оти, що прави везиро? Само как вика на царо, да, гори му шусманите и е пръв другарин на царицата, а? Сак, те сега ще го продаде. А, че ти го продаде, ама кога ме нема? Мама не го слуша това шлак, уно път ще пукне от завист, не мога го слуша. А, че ме слуша от и от игра, от и че го купи стихотворението, ама як ще ударим една паша за него, а? Не, сака ли? Пасаква ми.
числото, нека си го пази. Дай, ладе, ладе. Те тук е средството. Муски Ергенски. Мисля да се подберете повечко, ама оно май няма да се яват днеска други. А? Тая е за Русояк и Длъгнец. А тая пък е за Червендалес. Тая е за Кривоглед. А тая майче прилега на Мустакар. Помагат ли каша? Е, па как няма да помагат, нали? Затова са правени да помагат. И аз избрахте тая. А Махмудията как ли, а? Ама ти продаваш ли ги, бе? А, за продаване ли ти продаваш? Не ни е позволено, оти съм от персонала на палат. Ама оно къде го има така? Да ви дадат нещо, па ти го кастиш и да бегаш ти лут, явно ли лут, бери сам. Па нали като уледеш от тата? Па се разбистиш така, че си умреш от срака. Е, нема, чичи, нема, не бой се. Е, а нема ли да си речеш? Ей, ой, не старец, там ка. Цял ден се пече на жегата, па не му стига това. Ами и за нас замисли човеко през цялото време. Мускин е приготвил да ни улесни да вземе тази църкина кита, скитка на кита на Санки. И да реде тия екстра мускин ергенски да потръгне с гърдата на Хаир. А па ние бърз по една махмудия не му се благодарихме. И като си речете така, и като се размислите, ще ви стане едно мъчно. Абе нема бе, не бой се бе, нали ти каза? Че ми стане, че ми стане, а ти да трябваш да унеме ме. Щото аз не съм съгласен да ви стане мъртво за една нищо и махмудия. После съм съгласен да не ви пуштим и да знаете, че така ще стане. Да наречете после, не ни каза. Я, я ги тури. Ано, че не съм царкиня. Веднага щех да ви я решим, па да се намерим от чудо. Ето го да изберем. Айде, айде, че се стъпим. На. Да ти засетне. А, благодарен, как ли е? Така, пиши. Я ли съм? И тия муски обави, муски вре. Леле, леле, па големи, па големи, па големи. Айде, чичи, топа, папа. Ей, вие, жив, здрав. Ами, това момче, що да го работим, а? Че го редим или не? Е, че му помогнем, как иначе? Но, я немам махмудия, те не аз. Е, а ти като немаш махмудия, ти и Ергени Соколи, така ли че те остават да немаш, бе? Па нали като ти не дадат махмудия, няма да им отбереш от листото, а? Така, нема. Те, я знам за него. Те, давай. Ей, чичин, абе, как ги раздаваме, ей? Ей, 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 като чужи ги раздава, айде от мене. А там сега, айде бе! Айде сега, нека удери! Абе, че ти удари, бе, не варкай! Айде, бери, бе. Те, че ми удари, но я мислим, ти тук те окрефрено малко моби, бе. Абе, няма пробираш, бе, къде дава толкова лепто описиране? Че обърнем едно опоки, че дай, бе, па който вам се пазва. Ина! Леле, не това ще скъдим му се пъдна, само бело и малко букви. Сега ще отзад трябва да е дребен. Така си е.
Крути Цару и Порно. После ще прикупим още един палат да се поръшири малко. И ще ги свържем тетуката с Калидор. После ще прикупим още един палат, пута да не чуят яворите. Улазам! С Богом, писарство любимо. Вадянина, ако некога дойде при тебе ка некои и те пита, човече, имаше един Трипшко, майстор на стихотворенията. Абе, нека е тоя талант им, да го речеш. Жертва се, цар стана. И като заревено прочувствено речи му не мой. Он беше голема душа. Улазим! Да! Сколница, че знаете. Чекайте. Царе! Царице! Дедо и бабо! О, спри моменте! Нека удра се сърце от тези гърди! Яс немам сили да се съпротивим на буйната любов во веки веков. Поклон! Стиготворение! Приятно ми е, Тричко! Таланти! Бедан ги речем ли още едно следно? Ево! Дойдоа ли, Ергенете? Ево! Само трима? Е пълно! Мамалема! Е пълно! Е пълно! Така, така, успокойте се, седете! Засипай то, Сърби! Много нервена е станала мамината на последа. Много нервена и що така не мога да разбера. Е, що да работиме? Да почнем ли? Еми такова, ако... Ами да почваме, ако такова, да почваме. А викам, ако са само тия такова, да такова. Да, да такова. Да почваме, това е каквото ми е писано. Е, айде да почнем. Я премълча, Гени. Я още не видам. На карайките проговорих... Тихо, добро, бедо! Така, Царо, че ми пита нещо. Да помислете да му отвърнете точно и с почтение. Са вие, момчета, ергенчета, сте чуле, дека от некое време насам, ние сме решили да си я ожениме нашата щерка, Царкина Гита. Та хем да се куртулисаме! Така не,
хем да ощастливиме некое арно момче. Да го възнаградиме, значи, и ред работи. Ама преди това сакаме да разбереме предварително като що и как. Оно сега не е много необходимо, Ергенино, да е ангел Арахангел, писана икона. Ами оно може и да има некой кусур, некой и друг кусур. Важното е да не губим много време. От и оно вече не може да се спи като се... Живо наказание стана! Това се развълнува. Сте ми почи. Са! Момчета! Ергенчета! Царо сака да ви пита, например... Са! Какво ви тегли? Да се ожените за нашата щерта и поради какви причини? Айде, речите! Да! Айде, ти, например, момче! Речи! Кой яйч? Що да рече? Това е всичко му изписано на лицето! Ама не мойте така, бе! Нека обясни, момчето! Ма аз съм, значи, Ерген на Терген и царица! Мене до ден днешен не ми се оправа ни жена, ни имот. Е, видим си по мене моми, жени и невести. Тето лиша тука царе, ми го направи една гъркина, кога ме завари с една друга гъркина. А по най помага царе, опитма беше приятелка на една друга гъркина. А па мъжой цар имаше само една къща. И като плачу и ме викам, бе, що не ги целим тука да им развалям живото, я да се махне. И се махна. Той ми жан тука царе ми отпушка, за това. А това тука ми отжам. Е това царе. А те тука да виж ви нишани. Те тука царе. Те това царе, те тия нишане, сами от тебе. Е, цър човек е много царе да знаш, вие на почитки и не гледате на удара. Та много земи съм изходил. Па си викал, я да си приберем я дома и си дойдам. Па като го чух тупан от царе, па си викал, бре, оти да не зарадвам тя. Тя мома църкина, оти оно, леле, яс рано или късно трябва да се оженим. А дето, че се женим за разни чорбаджински черки или полски или карагиш... А не, карагишчинки там. А вършата от църкината да ощастим. Отил най царе, най-откровено и най-заслужало да научим на тоя фокстрот, нека съм го ванал на съвършенство. Е, важно е, бре! И, аде, бре! Они са дошли да се яват и да се препоручат.
та да може църкината да се избере. Да, поради тази причина речи и ти, момче. Всичко си речи. Кой си и защо? Епа, аз съм ваша светлост, момче, търговче. Много съм имотно и съм много прибрано. От парата 100 прайм. Па съм четвърто дете. Вам лъжа, мене ка истина. Ама мене ка тата ме е родил, кога вече му е била бела главата. Та съм се прегнал с 10 къл. И знам кога ще да речем и кога ще да не речем. Ще ги видите ли, ами магарете? Епа, дайде! А забравих да ви съобщим, някъде имам и китка, не мога. Армагани! И това, че са армагани, отрихна пари, има по 300 лет, дават ме! Ало, отняка! Царе, и поставите цели! Така, стари! Я нека си дорече той, па да прави вече нещо. Нещо струши. Така, така, успокойте сега. За стана ясно, дека и в тоя трудно е решил да е вземе. Са да го видиме и другото ергенче, по-ненататика. Твърдо съм решил, царица светла, ама да си речем и другото, дека я много се надевам на кита църкиня. От она, че ме посъветва и че ми помогне. От и правил ми брат, прелага тата да го роди пръв така! Преди да следи, да вземе къщата. И е зема. Правил ми брат, прелага тата да го роди втора. И зима добите. Третия ми брат, зима сите ни. Че ги съдим, прощете, че ги направим. Това е дявол. Арно, сега е етен ясно, дека е твърдо решен да вземе кита църкина. А нема ли да ти е жал за братя да ти е жал, утеко? Жал, че ми е. Нека ми е жал. Да знаеш, тоя е само царско колено. Поза царице пресветла. И сватбата съм намислил най-царски да си я направи. Удари по парове! Ако не е лута! А какво беше си момченце, а? Талант!
и съдба. Духовни уматрял, що пречи и хвърля душата у мечта. Те това сте ги творение! Те това сте го творение! Аде, не, ща се отряде! Къде си главните букви, а? Къде ме стека? Теги, ваше величество! Главните букви са у мен! Сега, че видите, че аз душа материална и пречи! Да, да! Ти кито с китка на китера! И! Изгорех за тебе ките! Ка! Ка! Като лук за вода! Ка! Ка! Като нива за жетвари! Ща ли гнал от аз мой и в случай под та! Да! Да! Ти ми се меркаш ките като морски от простор на жадни от човек, като бурено на... Те сега е па! Па като... Thank you.
Вземах ли макала? Уно ти за народа. Не, успокой. Хайде, мама. Хайде, пристъпи на сам. Ящо е, че не сме ти доведи. Хайде да си бе дишеш, не. Ели, пошла ти. Нема да ме прелъстя. Оти, че се засрамим. Ема, нимай ти, киде, немой ги кури толкова. Ами они са ергене, а што да права? Ергене па гледа, па оно един ергенин, ако не погледне ергенски момата, оно, нали? Айде да избирам, а! Де, мамо, де ябука? Опала, дръж! Айде, мамо, сега, кого си бендишеш, он же. Ти ергени не са ергени, прости, всеки бамбашка. Единият е написал е стиго творение. Ти ли бре, Ашлако? Хайде бе! Ти ли бре? Не мога! Тебе нали те има? Нема да ме гледаш така стръмно! Нема да ти така да бъдам! Браво е да закачам аз бе гвите! Абе, до закачка ли бе мене бе? Чакайте! Дойде! Айде да избираме сега, айде! Айде, ките! Айде! Измани се да удари, бе! Не! Момчето, почвам да се досва, нека се бави, айде ме! Ама, не така е биде, оно така и се дъж не мога! Оно, че си избира сама! Не помните ли на времето, кога и аз избирам? Колко убил Фахов от него? Да. Накрай дойде моменто и... Чу! Проклета! Thank you.
Има. Аз седнем и да отишем, ма. Всеките, вижте това момченце. Я го одобрявам. Хрисим ми се види. Аз какво ще кажеш? Ей, Левен. Ашла. Нема да ме преластяваш. Нема да ме преластяваш, аз ти че те запам. Да те запамиш. Толкова да нема тръпение. Разчувства се, че го поче. Разчувства се. Не съм, бе. Абе, отиде, бе. Остана ми мъчно за мракета ми. Мръсно нещо е, човеку. Лако му е. Нема да ги се. Не давам я да бракета ти. Я го гледай, разчувствал се от любов. Тичи си, това е! Тичи си! Онче! Камбаните! Ще правило! Дай ми се с нога и трябваше да изроча некой!
Леле, що съм опасен, че съм за женене? Що? Такава ли била работата, а? Нема да го пущаме! Ни жив, ни мъртъв! Леле, он видя от другите завали. Абе, ти си улово за девет села, бе! Да си тръгнало на улово да се прави! Не се прави, бе! Не се прави! Не, мой момченце, нема да помогне. Ние сме штуре виждалец. И лъв виждахме вече. И майски бръмбър. И на крава и дупка. И един до толкова изуме, да на свети седмочистеници стана. Тука са майстори ми на воле, е! И некакви да е. Хичте се мъчи, не можеш им ти на пръст остави. Безирило! Дайте дръвнико! Брамбата! Дръвнико! Брамбата!
причина на Ергенина. Това не била за прост Ергенин. Това си е родена за Ергенин от колено. Там е всичкото. А брати бе, Липидиозин, стипа за това се завираш тука бе. Съркина, че си имаш, а? Съркина! Я, дай му тая златна пара и да се умида. А ти ако го забим... Хайде, друг да си ме! Само е време да се толкова зор, само една пара! Хайде, оди ти следам, това съм дала, бързо! Мария, че си идем дома. Ама Кита! Кита! Кита, те скитка на Китера! Ящите! Ящи ми! Ясна сите! На сите! Е, кажи сега, кво? Кво? Съда, че идеме у резиденция номер 7. Всички сте канени на коктейл, сандвичи, шведска трапезария. Айде и вие бе! Кво сте ме запнали бе? Да не би и вие да се ашладисате нещо около бе! Що така? И аз си родите дома па си, да си пиете обавото ловско вино. Айде друг да ви нема! Много ви здраве и лека ви нощ! Благодарност и признателност.
Точно преди 135 години, на 12 декември 1856 година, Фломи игра на пиесата Велизариевата опера. Сигурно и тогава, както и сега, запалената от кръстю пишурка искра е дарила с радост сърцата на ломчени. И сигурно и тогава, както и сега, те са почувствали магията на театъра. Днес, в деня на 135 годишната на Ломския театър, силно е присъствието на бележития наш драматург Никола Русев в чудесната комедия за Писар Пичко. И ако тази вечер наистина е празник за нас, затова трябва да сме благодарни не само на автора на комедията, но и на режисьорката на постановката, която с удоволствие гледахме, госпожа Леонтина Ардити. Лом и ломчани. Израз на тази нейна любов е постановката, която вече с истинско удоволствие всички ние гледахме. Като израз на нашата любов и признателност към вас и вашия труд, госпожо Ардити, приемете този подарък от кметството на община Лом и от читалище Постоянство. А също и като израз на любовта на всички ломчани. Коледен подарък за 135 годишната на Ломския театър, нямаше да бъде така прекрасна и празника нямаше да е пълен, ако не беше и чудесната игра на нашите актьори, които ни завладяха с чудесно изградените образи. Благодарим ти от сърце, скъпи творци! С веселите танци и пластиката от госпожа Руска Ванова, с музикалното оформление от госпожа Екатерина Гегова. Всичко това беше плод, резултат на вашия упорит истински труд на творци. Заедно с нашата искрена и огромна благодарност за празника, който ни създадохте, приемете и пожеланието ни и занапред все така да ни радвате със своето майсторство и професионализъм и занапред да продължавате с тази любов, която всички ние почувствахме тази вечер, делото на Кръстю Пишурка и с неговия възрожденски дух да правите все така непреходна тази магия театъра. И като израз на нашата благодарност, приемете цветята, които с такова искрено чувство ви поднасяме. Читалище Постоянство, от отдел култура при Общинския съвет Лом и от Драматичен театър Враца.